Здравейте, приятели! Имаме удоволствие и представяме новото зареждане на Knockpix и Infiray. Най-продаваните в момента термални монокуляри, цена-качество Lumi P13, Lumi L19, Lumi H35. Тук интересното е компактен размер, вграден лазерен далекомер, балистичен калкулатор, ултра издръжлива батерия, Vista, най-продаваната камера, 50 обектив, лазерен далекомер, 1200 метра, работа в мъгла, лошо време, биноклите Quest, голямата матрица 5200 лева, граден лазерен далекомер, балистика, малката матрица 384, 4200 лева. Без конкуренция. Голямата Vista 1280 за пръв път на пазара, голям обектив, уникална картина, широко ъгъл на виждане. Почваме. Термалните прибори Bolt P25, граден лазерен далекомер, балистичен калкулатор, цена-качество без конкуренция. Топ селъра Bolt L35, най-добрата в момента термална камера, която позволява да се използва до 1200 метра. Проверено до 1000 метра балистиката работи. Slim L35 H35 става за сваляне и качване. Може да се ползва на различни системи. Почваме Ace L35 без лазерен далекомер. Ace H50R, най-продавания, вече и с шина за лазер. Ace 60, топ модела, който предлагаме. Ace 60 с релса, който в момента е страхотен хит. Най-голямата матрица, най-бързата картина на опресняване. Почваме всичките нови видове нощни уреди, SAIM, Tube TD70, термалните насадки, най-малката термална насадка в света. Вижте я, ултра компактна. Почваме MAL 38, сваляне и качване 100% повторяемост. Имаме адаптори, с които може да се ползва и като гледачка. Mate Ultra S, единствената в света, 1280 насадка, лазерен далекомер, балистичен калкулатор, лесен джойстик за управление, автоматично, щом смените между увеличенията, отделя и приближава екрана. Най-добрата кристална картина, която в момента имаме. Mate с малката матрица 640, Ricoh RH50. За всичките ни термални насадки, Infiray, Knockpix, имаме свръхпрецизни адаптори, които при сваляне и качване позволяват да се гарантира 100% повторяемост. Най-добрите адаптори в момента на пазара, които с тях може да монтирате на различни системи. Една термална насадка може да се ползва на 5 различни устройства. Така че заповядайте, очакваме ви. Хубав ден!